че в момента сме до Карфур. Това е техния Карфур. Или под трябва да е Карфур. Да, или под пише там. Вместо в Карфур, ще вземем пазароми. Не... Това е втори магазин, който също стигаме на пазароми. Първият беше някакъв, който беше много скъп. Нещо като американското, какво беше американското, Whole Foods. Тук на храната е малко по-голямо, обаче за сметка на това е много скъп. Докато сега тук уж трябва да е ефтино, пък дали ще е ефтино, това ще разберем. Айде да ми е. Ами какво става? Дойдохме за храна, оказахме се, че не сме в Карфура, сме в мол. И сега ще търсим храна. Не така е храна. Не така е храна. Та, и открихме също, че има съплемент шоп, не ми трябваха някакво неща, взех си магнези, нанал. Това също са три формули на магнези вътре има, така че са и трите вътре смеска, което е супер. И взех си мелатонин, защото спането е просто покръстително, все още. И стевия, защото, защо не, трябва ми посолител в кафето. И това е, в момента мисля, че това е какво, вече влизаме да пазаруваме. По принцип забраниха да снимаме вътре, ама ще се пробваме да го измислим. Макар че е пълно с хора, слушаме как ще стане. Все още не знам къде се намираме, много е компликейтед, т.е. сторно объркан, всичко е супер смесено, но първото нещо, което ми е в менюто, черен шоколад, разбира се. Използвам за мазнини, 90% линд, какао. Ще взема, ще пробвам да намеря и бадемово масло. Или бадемово използвам, или фасъчено. Имам фасъчено, но искам да се взема и бадемово да имам. Това първо ще гледам мазнините, после ще вземем всичките въглехидрати, които ни трябва, съответно после ще вземем и белтъчините. Да. Пинат. Къде е омандва? Няма омандва тук. Ето си ги убиха, а ето. Ганик, много скъпо е, бати. Казах се, да взявам бомбата в нос, но са скъпи. Много интересно. В пилешкото има Е. Я покажи. В пилешкото има Е. За първи път виждам такова нещо. Сега. И тук има Е. Хабиби. Хабиби, нещо не се изкефих тук. Цените са да си. Цените са отново приличен. Приличен са? Не, разбира се, че не. Значи имаме тендерлойн телешко, което струва 50 лева, 55 лева на килограм. Което е горе-долу. Толкова са, в принцип. Приемливо. Приемливо. Просто искам да вея и точно което ми трябва. Много съм бъркан, брат. Много съм бъркан. Топ сайз стейк е 40 дирама на килограм, което е 20 лева на килограм. Дирама е къде, делите го на две, буквално. И 20 лева на килограм за телешко е супер. Чисто телешко. Така че да. И болвам. 2 кейджи от нас. 2 килограма пилешко, да има. 50 за 2 килограма пилешко. Как е? 25 на килограм? Дране е. Ще бъде дране. Значи пилешкото тук може да върне от 20 на килограм. Не, всъщност от... Колко беше? От 12 на килограм до 50 на килограм. Зависи какво качество искаш. Аз те първа ще разбирам какво качество реално искам, така че ще мина през няколко пилешки, за да стигна реално до това, кое е най-хубаво. Защото това пилешко вътре имаше Е 451, което е много странно да слагат в пилешко Е. Предположение, че е фреш. Да. Вот тако. Взех си един. Какво е това? Това е стейк, ангас. Ангас стейк. Австралиан. Австралийски. И то е 92 дирама на килограм, на килограм, така че реално идва
на 45 лева на 1 кг телешко. Пак е скъпичко, ама това е качествено телешко. От Анга се, така че... Ще мине без него. Хана, малено ли е? Но също. Добре. Кой е това? Много трудно ще намеря Савар до брат. Чакам. Yeah. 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 Реални урис. Ядани урис. Реално имам почти всички продукти, които ми трябват. Имаме черен шоколад за мазнините, имаме стейк за червеното месо, имаме пилешко за бялото месо. Това, което ми остава да взема е... Две снятки имам в къща, така че ми трябва... Кой ми трябва? Сауърдо. Сауърдо бред, който е заквасен хляб на български. Но него ще не го направят след 15 минути. Така че в момента остава само то и какво друго. Сега ще нещо друго намеря. Урис ни трябва. Яйца имам в къщи. Така че в момента ни трябва само урис и хляба. И не е толкова много, понеже вече съм в дефицит дълбок. Замразени плодове също ни трябва някакъв разем. Дълбок дефицит съм и не е толкова... голямо меню, тук мога да кажа, много е просто и много лесно се запомня, само ли да го забравям. Има и неща вкъщи. И имам и неща вкъщи, май намерих. Ето frozen food. There we go. There we go. Frozen fruit? Остава човек, само ягоди има. Череш. Нищо. Нищо не намерам. Много е сложно с тия дубайски магазин. Gatorade въглехидрати. Съм карпс. По принцип си набавям въглехидратите от цикличен текстрин. Поръчвам се в момента да дойде и може би ще дойде някой дена, но до тогава няма да имам въглехидрати, така че трябва да си взема един Gatorade да пия вместо това. Intro workout, да. Какво пише, колко калории има, на какво става направо, не знам. Добре, ще вземем един да кажем, че си. Най-накрая. Намери тия петря. Blueberries. Много обичам и малини, така че някой път ги меша. Използвам и двете. Сега, обаче... 6.30. Я съм пил. Ягодите не са ли най-низки на калории? Принцип да, ама не харесва. Sorry? Но там дава чекай те. We're back! Хора, тук що насрах ми двамата, защото... Не сме насрали, ама... Беше кофта такова. Гоби беше кофта тръпка, дойдоха 6 секюритита и ни казаха да не снимаме. Те напредобриха още с влизане да снимаме. Ама ние сме нагли. Ама в момента вече мога да снимаме. Ние сме нагли и снимахме въпреки това за вас. Какво купуваме. Та дойде при нас, обяснихме за какво става въпрос. Съм култури, са зам на Олимпия. Така, те казаха, ние нищо срещу Карфур. Викаме, не срещу Карфур, просто твой ями така нататък. И викат, добре, няма проблеми. И сега мога да снимаме спокойно, без да крием камерата, да се снимаме. Зекси хляба. Това е sourdough bread. С закваска. Разликата, защо имам такъв хляб? Е защото този хляб няма глутен и корея ми го понася много добре. И като само в диета имам доста хляб. Имам хляб на закуска, имам хляб преди сън.
А в почивните ми дни имам хляб на закуска, хляб преди сън и още едно хранене, трето или четвърто хранене, пак ми е хляб. Просто държа към хляб, защото много добре ми понася корема. Взехме всичко, което ми трябва, само един ориз остана да намерим откъде. Това е. Тъй, проблемите решени. Дъскам Red Bull, защото прибираме се, ям и отивам да правя крака. Колко излезе това всичкото? Според те, колко излезе? Бих казал 220. Горе-долу. 267 дирама, което е 130 лева, 135 лева. Което е за храната, която купих ми 2 кг месо, около 1 кг телешко червено. Окей, okay. В смисъл бих казал, че може би колко да е, 5-10% по-скъпо от това, което е в България. Да не говорим, че цех малко по-скъпо пилешко, защото искам да го видя как е. И да се придържам към един вид месо тук, без да разнообразявам много. Така че цените реално са доста прилични в Дубай. За това, което взех, България може би ще да ми излезе. Мисля, че и малко по-скъпо, ако трябва да бъда честен. Това е. Добре? Да. Къде ми е? Така. Оправихме се положението с SIM картите, поне вече разбрахме как го правим. Между другото, на мен виждате новата тениска от New Blood колекцията. Може би когато гледате този клип, тениските вече са налични и ще мога да ги вземете. Българско качество е правена в България, схеме стречи. Просто е топ качество, платил съм възможно най-много да направим най-хубав продукт. Така че останете доволни. И това е от пица. Да показваш, че е дзирва. Това е. Къде ми е?